Следва да видим и номинираните за най-добър оператор на документален филм. Нека ги видим. И няколкото пиеси, които постави, можеха да бъдат гордости на най-добрия театър в чужбина. Искаш ли да станеш ученичка? Да. Искаш ли да дойдеш в едно много красиво училище? Да. Обичта, която публиката, хората, народа даваше на Гец, А самата награда ще връчи един истински майстор на тази професия и член на журито от тази година – Христо Ковачев. Добър вечер! Наградата получава за операторско майсторство на документален филм Красимир Андонов за Училище за надежда. Един прекрасен филм. Благодаря много. Аз не съм Красимир Андонов, но безкрайно много се радвам, че той взима тази награда, защото страшно много го заслужава и направи чудеса за филма и е страхотен човек и оператор. Хубава вечер! Стигнахме и до авторите, които за първи път се гмуркат в дълбоките и често опасни води на документалното кино. Наградата за най-добър дебют в документалното кино ще връчи човек с неподражаем почерк в родната документалистика – Светослав Драганов. Много съм радостен, че трябва да връча тази награда, че на мен се падна тази чест и най-добър дебют в документалното кино Училище за надежда Яна Алексиева. Аз пак съм тук. Много благодаря на гилдията и на всички за тази награда. Извинявайте, много съм емоционална, не мога да го скрия по никакъв начин, даже да се опитвам. Исках да кажа само, че Училище за надежда е филм с кауза и се надявам, че от тук нататък каузата ще бъде поета и от държавата, а не само от всички нас, които помагаме на училището в Русаля. Това е. Благодаря ви. А сега ни предстои една съвсем нова награда. Награда на Столична община за филм с най-значимо социално послание. Благодарим им за партньорството, но най-вече за усилията им да открояват големите смислени каузи на нашето общество днес. За връчването на първото такова отличие, моля, приветствайте госпожа Надежда Бачева, заместник-кмет по направление социални дейности и интеграция на хора с увреждания към Столична община София. Добър вечер на всички. Изключително много се вълнувам да връча тази награда. И тя отива за Училище за надежда. Не знам какво да кажа. Вече съм се успокоила, защото не очаквах да изляза отново тук, но безкрайно много благодаря и ето, че пак се разстройвам, затова нека продуцента Симеон Цончев каже нещо. Искам да благодаря много на екипа и на Ани Мария Златко и на цялото училище от Русаля.
защото миналия път не се събрах достатъчно, за да им благодаря, а ето сега имам тази възможност. Много благодарим за тази награда. Тя е специална за нас, защото ние вложихме 7 години от живота си в този филм, защото смятаме, че децата на България са едно от най-ценните неща, които имаме и трябва да им посвещаваме всичко, което можем. Искам да благодаря на Красимир Андонов, оператора на филма, който повярва в филма още от преди неговото раждане. На Светозар Георгиев, който е звукорежисьора на филма, който също ни подкрепи от самото начало. На Майя Хариган, която написа страхотна музика. Тя, за съжаление, не можа да види номинацията си за композитор. И, разбира се, на Яна Алексиева, която направи този филм.